И здравейте на всички и добре дошли в следващият клип, където, както си спомните или ако си спомняте, ще целим ето този катинар. Точно по средата на вашият екран. И сега да видим, стана, нещо падна, дали ще го оцелим. Само да зареда пушката и да я донеса. Ето, донесох пушката, сега ми ще само да зареда. Да отворя. И готово. Трябва да се отдалеча. Надявам се да се чувам. О, оцелих! Първия път оцелих, ще стрелям още един път. После ще покажа откъде съм стрелял. От каква дистанция. Така, една, две, три. Надявам се да се чувам. Този път не оцелих. Трети път ще отдалеча още малко. Оцелих го този път. Четвърти път имам последен патрон. Последна съчма ми е. И утре ще са следващите клипове. Така, да се отдалеча. Мисля, че това е достатъчно. Според мен. Пропуснах. Добре, сега ще ви покажа откъде съм стрелял. Само да... И така, хора, ето от тук съм стрелял първия път. Ето каква е дистанцията. Изкачим на тя. Не знам аз какво са. От тук стрелях. Чакайте, ето го там катинара някъде. Вторият път, където не оцелих, стрелях от ето тук. Тоест при това. От вчера, от миналия епизод, знаете. И ето дистанцията. Оттам стрелях миналия път. И третия път стрелях от тук. Което има разлика. Да, има. Мисля, че това са 5 крачки. Не помня колко бяха. Ето я дистанцията. И четвъртия и последен път, където не оцелих, стрелях от ето тук. Ето дистанцията. Само че мисля, че четвъртия път не го снимах на клип, беше на пауза. Но не съм сигурен, ще видя в клипът. И доста си е разстоянието от тук до там. И добре, хора, това ще бъде всичко за този кратък епизод и надявам се клипът да ви е харесал.